чрез Словото. Аз се казвам Калоян Кордоманов, старши пастор на църква Прелом, и за мен е голямо удоволствие да приветствам тази вечер. Са добре дошли на това място. Преди да седнете, върнете се към някой, поздравете го, запознайте се, ако не се познавате. Кажете тук. Аз се казвам Георги, и казвам се Петър, и тук съм на това място, очаквам Бог да направи нещо в моя живот. Халелуя, халелуя, халелуя. Слава на Исус Христос от Назарет. Ако се чудите, къде сте попаднали, на какво място се присъствате, това е събрание, където ние стигаме Исус Христос. Понеже знаем, че Исус Христос може да изцели всяка една болест. Искам да питам, има ли хора, които са първи път тази вечер на това място? Хора, които са първи път на това място. Добре дошли, добре дошли. Добре дошли. Това са събрания, които са организирани от 3 църкви, които положиха началото на София City Church. Това са чак преведено на български. Църквата в град София. Заедно с пастор Ангел Билев, с апостол Краси Партовски. Не се признам преди колко време. Те ми дава това желание да направим нещо повече от само да има локални църкви, които правят нашите неща. Да сме свързани с много повече от нужда, много повече от празно общение, на което само пием чай, пием кафе и нищо повече от това. Да видим града ни променен, чрез силата на Господа. И това, което ни свързва, е много силно взаимоотношение. Приятелство. И аз вярвам за повече и повече приятелства между пастори, не просто политическа коректност, но истинско приятелство. Понеже там идва Святия Дух, когато има такова взаимоотношение. Така че това е организирано от 3 църкви: църква Християнски център Прелом, църква Ел Шадай и църква Сион. Слава на Бога с моите прекрасни приятели, пастор Ангел и апостол Краси Партовски. Слава на Бога. Да видим единство на Господа между неговите църкви. Искаме да приветстваме всички вие, които са дошли на това място, и надявам се, дошли с очакване Бог да ви изцели, Бог да ви докосне. Имаме нужда от събрание, където наистина Бог докосва своите деца и носи изцеление. Затова сме организирали тези събрания. Не за поредното поучение, теологическа доктрина, знаем много от тях. Искаме тук да видим Божието докосване. Бог реално да докосне вас. Не само отпред хората, които са на сцената, вас всеки един на това място, който е дете на Господа. Така че тази вечер е вашето място, вашата възможност. Искам да поздравя всички хора, които са шли. Добре, нека да поздравя всички хора, които са от София. Всички софиянци, Бог да благослови. Да отделиш време в петък вечерта и да отидеш на такова място с Джава, че наистина вярваш и очакваш. И сега искам да поздравя всички хора, които са шли извън. Това почна да говоря бързо. Тези, които не познават, че свикнете. Всички хора, които са дошли извън София, бихте ли на ръка да ви поздравим?
има хора от различни градове, има хора от други страни, имаме група, която дойде от Македония, имаме група, която е от македонците, от Сърбия. Мисля, че 12 човека са Сърбия, нали така? Къде са сърбите? Да, Сърбия. И сега, специално ще направя нещо за моя голям приятел Косич, благодарение на неговата работа в този град Бела Паланка, тази група от Сърбия е това място. Добре. Имаме също тук гости от пастори. Пастор Румен Попов и неговата прекрасна съпруга Жени с децата. Пастор Жоро Якимов, Ямбол, пастор Сидай Мачуров, Разград, с неговата прекрасна съпруга Елиза. Сега, не пропусна пастори. Има ли други пастори, които пропускам? Това място, да им почита. Добре? Пастор, окей. Пастор Досек. So. It's good that you're here. Чудесно. Добре. Знаете, като пяхме тази песен, ти си моя Бог, любуваш ме. Ако се чуете защо я пеем, един стих иска да ни прочета от Изход 15:26, заветът на Господа с Израел и с цялото човечество по-късно при Исус Христос. Ако усърдно слушаш гласа на Господа, своя Бог, и вършиш онова, което е правилно пред Него, и слушаш заповедите Му и пазиш всичките Му наредби, няма да те неса нито една от болестите, които несех върху египтяните. Това е моят завет с вас. Защото аз съм Господ, който те изцелявам. Аз съм твоят изцелител. Хала радва. Тая вечер идваме при Бог, който е изцелител по естество. И пастор Питър Досек ще говори по-късно това. Но преди това, за да видите, че това, което правим е истинско, пастор Ангел Билев каза за едното свидетелство. И ще моля много бързо наша процентна сестра. Къде беше? Тя изчезна някъде. Ето е, заповядай. Тя 2 вечери идваше до сега и се моли. Пастор Ангел, значи тя си носи снимките с рак на панкреаса, аз ще бъда малко по-бърз, и петно на черния дроб. Диагнозирана е по документите. Какво се случва? Моли се 2 вечери поред се молят. Тя е тъща на фалче, къде си? Бог изцелява тъща, слава на Бога. Кажи какво стана? Преди 1 месец в Италия ми установиха рак на панкреаса и тумор в задната стена на черния дроб. И едно тъмно петно над левия бъбрек, за което предполага, че е тумор. Слава на Бога, че аз не изгубих вяра, защото Бог е верен към нас. И когато дойдох тук в България, те поискаха отново изследване. Аз 2 вечери, той положи пастора ръка върху мен и се молеше. Вчера ми беше направена вторна томография. Това е от Италия с всичките му гадни диагнози на дявола и на лъжби. А тук от вчера установиха, че е останал само тумора над левия бъбрек. И аз сега моля отново пастора да се моли, да положи ръка и Бог да довърши това. Тоест това в панкреаса го няма. Това в черния дроб го няма. Това в черния дроб го няма. Значи Бог, който е започнал доброто дело, ще го довърши до края. Над левия бъбрек. Ние ми е страшно много нужда от силата на Бог нещо време. Чули сме много проповеди, прочели сме много книги. Това, което имаме нужда да преживеем силата му повече всякога. Така че тази вечер нека всички да вярваме. Аз вярвам за чудо. Вярвам за чудо специално за Елиза, която е на 13 години, и за Крис, който се отцърква прелом. Специално вярвам за тях, за чудо в техния живот. Чудото може да бъде тази вечер. Може да бъде една секунда от тебе. Може да бъде на 1 минута от тебе това чудо. Нека тази вечер да махнем скептицизма, да махнем всяка форма на съмнение, да кажем тази вечер аз ще вярвам за чудо. Амен. И преди да поканя пастор Питър Досек, искам да възможност на пастор Ангел Билев да иска да ви каже интересно нещо тази вечер. Алелуя. Спасибо.
Искам да ви кажа, че едно от най-големите чудеса е три църкви се събереме заедно. Това е чудо. Да не се караме. Има Орешко, така не снимай тринат. Сниманите, трябва да снимка, ще е важна, тя ще е историческа. Слава на Бога! Кой какво ще да разправя, но да се подадем ръце, да се вземем усилията заедно, без в чиста атмосфера, в приятност. Молили сме заедно, прекарали сме време заедно, мечтали сме заедно. Няма конкуренция, няма доказване между нас, няма отговаряне. Просто всеки е себе си и се чувства много добре. Искам да създадем така здравословна атмосфера, да продължава това нещо да се разраства. Така, сега ще направим едно свято дело. Като казвам свято, искам да знаете, че е свято. Ще съберем дарение, но то няма да е за конференцията, то няма да е за нито една църква. Искам да благословим Божия човек, който служи. Искам да ви дам един стих, в момента няма да го цитирам. Но апостол Павел казва така: филипяните, въпреки голямата им сиромашия, знаете ли кой е голяма сиромашия? Ние го наричаме това бедната църковна мишка. Стрън да влачиш, няма какво да се качиш. Въпреки голямата им сиромашия, с голямо натискане, с голямо настояване, дадоха извън силата си, пряко силата си, само и само да имат част от моето служение да ми помогнат на мене, каза Павел. Това ги направи съучастници в служението на апостол Павел. Те не можеха да отидат там, където Павел отиде. Те не можеха да проповядат с него, но те можеха да подпомогнат Павел. Има един стар обичай, когато Давид отиде да воюва с Амалик. Някои хора се умориха, останаха да пазят багажа, дрехите, и той каза: каквато е прачка на те, които воюваха, така е прачка на те, които помагаха. Поравно. И това е божествен принцип. Пастор Досек служи в повече 40 страни. И ние просто ще сложим една капка в това служение, но ние ще имаме част от това нещо. Научих на времето нещо от прача на Бог, когато хората казаха: Бог няма нужда от моите пари. Ти кой му говориш? Бог няма нужда и от тебе. Ама ти имаш нужда от него. Нали? Така че това е свято дело. Имам нещо, в което вярвам. Когато Павел казва, така завършва стиха: едни вие, филипяни, влезете в мене взаимоотношение, вземане, даване. То не е само вземане, то е вземане, даване, то е двупосочно. Когато си посял в нещо, ти ще женеш в това нещо. И то ще расте с години наред. Вижте ли, има жътви, има семена, които сееш веднъж, оживаш и край, като жити. Едногодишна култура. Но има семена, сееш веднъж и женеш цял живот. Ние с нашето семейство посяхме орех преди години и се надяваме и нашите внуци правилно да се дадат от този орех. Всяка година. Веднъж го посяхме и всяка година живе. Има такива служения, в които се служава да посееш. Така че това, което Бог ви води, ние искаме да го усилим в пастор Досек. Пак казах, може би той няма нужда от нашето дарение. Ние имаме нужда да участваме в това. Ние имаме нужда, особено трите църкви, особено Сион, Ел Шадай и Премон, ние имаме нужда да приемем това помазание и да участваме в него, да протече през нас, да продължи това служение на сила, доказателство с дух и с сила. Стига толкова философия, стига толкова убеждаване на гръцки как е, на еврейски как е, кажем го на български как е. Нали? За да разберете. Стига толкова това. Искам Божията сила да почне да работи мощно. Именно за това искам да участвам в това служение. Готови ли сте разпоредителите? Да? С даренията? Добре. Върхни в джоба си, вземи каквото сърцето ти се рада да даде, да посея в това нещо и нека разпоредителите да пускат тъй кофички, напомняте ги догоре. Амин, алелуя. Алелуя! Изпращаш словото си към мен и то ме изцелява.
Досек, 10 причини могат да изцели. Тя само на цена от 2 лева. Просто е задължително четиво. Да храним нашия ум, нашия дух с такава хубава духовна храна. Насърчаваме специално вие да си купите. Нашата библиотека трябва да има така литература, която да може да четем. Някои от нас може би трябва да се залепят към Библията и отново да препочитат Словото за изцеление. Амен. Докато просто нашия ум се промени. Също така насърчаваме да вземете тази страхотна книга Чудеса. Очевидец за чудото на Шампак. Един от най-великите евангелизатори и изцелители, за съжаление, който все още не е жив, но един от най-великите мъже на Господа, който ние страшно много вземем пример от него. Така че също знам на каква цена е тя, пастор Ангел? На 2 лева. Също на 2 лева. Страхотно да имаме такава в нашата библиотека. Добре, още нещо. Отзад може да вземете такива листи, пише на тях свидетелство. Насърчавам всеки от вас, който преживява средата на Бога тези дни, да отдели време и да го напише. Знаете, за тези прокащи, които Исус изцели, само един човек се върна и удари слава на Господа. Странно нещо сме ние хората. Искаме да получим, но когато получим, сме трудни да върнем. Това насърчавам. Ако Бог е изцелил, ако сте усетили подобрение, ако има нещо, което Бог е направил, отделете време, напишете го и го оставете да знаеме. Като свидетелство, защото Словото ясно казва, че побеждаваме дявола чрез силата на нашето свидетелство и кръвта на Исус от Назарет. И последното съобщение има талон за поръчка за 3-те вечери на изцелителни събрания за Питър Досек. Може да го вземете също отзад. Къде е отзад? Това справа? На книжарницата. И може да попълните вашите имена. Има 3 записи от трите вечери на цена в MP3 формат, на цена 3,90, или могат да бъдат изпратени по интернет, да си ги даунлоуднете или да си ги запишете за 3,30. Страхотна възможност и изцелителни събрания. Добре. Не пропускайте. И сега искам да поканим Питър Досек преди това. Да не забравя още нещо. Моля ви се, не записвайте и не снимайте. Освен ако не сте от църква, когато наистина го прави, понеже това искаме всичко това да е авторизирано. Забелязвам, ако човека се записват, снимат, моля ви се. Нали? Искаме да поне тук да има копирайт. Нали, на това място. Съгласни ли с мен? Обещавате ли, че тази вечер просто няма да изкарате айфоните си и телефоните, просто записвате? По-добре си го вземете. Просто моята молба. По-късно може да отделите, съвсем различно отделите тези 3 лева и да си купите това нещо. Ще е още по-голяма стойност. Пастор Досек, can we pray for you before we start preaching? Нека се моля за пастор Досек. Това мъж, който отдели това. Знаете ли, след като свърши тези събрания, ще бъде на още няколко места в Европа и в Африка и след това ще за цяла година няма да пътува никъде. Просто вярва, че Бог воли да търси интензивно Неговото лице, понеже иска да види още повече от Неговото слава Бог, ще говори неща. И една голяма привилегия, че той отделил тези 3 дена да дойде в България и да послужи, понеже усетил, че Бог говори специално за България. И сме много благодарни. Сме специално време да отделим, да го благословим, понеже той се труди и Бог и канал за Господа. Амин. Протегнете ли заедно с нея ръка, ръце? Господи, благодарим ти за това мъж на Бога. Че ти си го изпратил в България. Че той е изпратен. Че не е тук случайно, но по твоята божествена воля. Да може да разширява твоето царство, да послуша на тялото на църквите. Да вложи, да разшири Господи Боже. Да активира дарбите, да донесе изцелително помазание. Да донесе отново възстановяване, Господи Боже, на това измерение на изцеление. Добре, че си го пратил, Господи Боже. И Господи, Твоето покорство, Господи, ще отвори нови врати за Него, Боже. Господи, ще разшириш по нов начин, Господи, това, което Ти си вложил в Него, Боже, като служение. За да може да видим много повече и повече чудеса и знамения следващите години, Боже, от Неговия живот. Благодарим Ви сега специално го благославяме и се моля за пълна протекция за Него, за дома му, съпругата му, Господи Боже, целият му дом, внуците, Господи, дъщеря му, в името на Исус Христос от Назарет. Излей, Господи, кой намярва Твоето помазание върху Него, Боже. Изпълни го с нова сила, Господи, с нова смелост, Господи, с нова дързост, Боже, да донесе
Господи, по-голямо измерение може от Твоята изцелителна сила в името на Исус от Назарет. Благодарим Ти за него, Господи, го благославяме. Името на Исус. Благодаря, пастор. Много се радвам, че съм тук тази вечер. I'm on now. Сега вече съм включен. This is our last night together. Това е нашата последна вечер заедно. But I believe that God has done something great for us. И аз вярвам, че Бог направи нещо страхотно за нас. Doesn't matter if you ever remember my name. Няма значение дали помните моето име. Remember Jesus. Помнете Исус. He is the one that makes a difference. Той е този, който променя нещата. Now tonight, Тази вечер we are going to be laying hands on everybody here. ние ще положим ръце на всеки. And when we lay hands on you tonight, И когато положим ръце върху вас, miracles are going to take place. чудеса ще се случат. Your lives are going to be changed. Животът ви ще бъде променен. So I'm going to just encourage you for a few more minutes. Така че искам да ви насърча за няколко минути, That when we lay hands on people, things transpire. когато ние положим ръце на хората, неща се променят. There is something about the touch of a human being Има нещо свързано с докосването на човек. that we see even when our children are born. Ние го виждаме дори когато нашите деца се родят. It can calm a fear. It can calm fear. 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 Yeah. Of the children. If you touch a child, Когато докоснеш дете, може да дойде страх. Може ли да смени микрофона? Много ми къде това. it can give encouragement just by the touch of an arm. Или може да насърчим детето, когато го докоснем. It can show love. Може да покажем любов. People that are troubled or confused are brought to peace by a touch. Хора, които са объркани, могат да получат утеха, когато бъдат докоснати. But that is one of the ways that God ministers to people. И това е един от начините, по които Бог служи на хората. Israel understood it when God had Moses bring up 70 elders, and he said, I will take the spirit that is upon them and put it upon them. I will bring up 70 elders. Moses. По времето на Моисей, моля да направете нещо. Yeah, further away like that. There. Is that good? Okay. Извинявайте, просто звука ми тук е ужасен. Moses, God had Moses bring 70 elders up. Бог говори на Моисей да изведе 70 души. And God said, I will take the spirit that is upon them, upon you, and put upon them. И Бог каза, ще взема духа, който е върху теб и ще го дам на тях. There is a transference of something that takes place when people touch people. Има духовен пренос на нещо, когато човек докосне друг човек. There was a man named Jairus in Matthew the 9th chapter. Имаше един човек, Яир, в Матей 9 глава. He was a wealthy man. He was a man of the synagogue. И той беше богат, той беше член на синагогата. He came to Jesus one day. Един ден той дойде при Исус. And he said, Jesus, my daughter is dying. И каза, Исус, моята дъщеря умира. She says she's at the point of death right now. Казаха ми, че тя в момента предава Бога дух. The outcome looked so bleak that he had already hired people to cry. И нещата изглеждаха толкова ужасни, че вече беше наел оплаквачки. But Jairus said, but if you will come, но Яир каза, ако само дойдеш, if you will come and lay your hands on her, ако само дойдеш и положиш ръце върху нея, though I believe that it's beyond hope, аз вярвам, макар че всичко изглежда отвъд надежда, I believe if you will put your hand upon her, вярвам, че когато ти сложиш ръка върху нея, that death can be turned around. Смъртта може да бъде обърната и да си тръгне. See, sometimes we forget that we serve a supernatural God. И вижте, понякога ние забравяме, че служим на този свръхестествен Бог. Jairus and the nation of Israel understood that when a man's hand would touch someone else, Яир и хората по това време разбираха, че ако ръка докосне някого друг, that there was something supernatural, unexplainable.
Има нещо свръхестествено, необяснимо, that took place. което се случва. And it overpowered the human mind. И то е отвъд възможността на човешкия ум да го разбере. Who could believe that if you would touch a dead child, Кой би могъл да проумее, че когато докоснеш едно мъртво дете, то може да оживее? who could believe that? Кой би могъл да повярва това? But see, Israel believed that when a man of God would touch someone, that God would flow through a man. Но в Израел вярваха, че когато Божий човек докосне някого, Божията сила може да премине през този човек. It's unexplainable, but we know it happens. Не може да бъде обяснено, но знаем, че се случва. Come on, amen? Може ли да кажете амин на това? It's unexplainable, but we know that it happens. Не можем да го обясним, но знаем, че става. A child is born or carried in a sack of water. A child is born, carried in a sack of water. Детето се ражда след като е било дълго време в амниалния сак в течност. But then when it's born and taken out of the water, И когато се роди и излезе от водата, but if you put it back in the water, he drowns. започва да диша и ако го върнеш във вода, то се дави. I don't understand Не го that. разбирам това, But we know it's real. но знаем, че е истина. Jairus comes Яир идва and he says, Jesus, come and touch my daughter. и казва: Исусе, ела и докосни дъщеря ми. Now everybody around Jairus didn't know the conversation between Jesus and Jairus. И всички, които бяха наоколо, не знаеха какъв разговор са водили Исус и Яир. So they did not know what had taken place, but they knew afterward that God had been involved. Те не знаеха точно какво се е случило, но знаеха, че Бог се е намесил. So tonight, we may not know all of your problems. Така че тази вечер може би не знаем всички твои проблеми. We may not know what you have been worried and struggling about. Може би не знаем всичко, с което ти си се борил. We may not even know that this is your last hope. Може би дори не знаем, че това е последната ти надежда. But God knows Но Бог that знае, it's your last chance. че това е твоята последна надежда. And God knows that when you are touched tonight, И Бог знае, че когато те докосне тази вечер, that is not the man, няма да бъде човекът, but it is the God that flows through the man. но ще е Бог, който се движи през ръката на този човек. Come on, could I get an amen? Може ли да чуя амин на това? So you have things that you may not be able to say, well, I've got 15 things. Така че може би ти си идваш със своя списък от 15 неща, Because Jairus didn't say, her kidneys failed. Her kidneys failed. Яир не дойде да каже: бъбреците отказаха. He didn't say she had cancer of the lung. Не каза, че тя има рак на белия дроб. He didn't say she'd been sick ever since she'd been born. Не каза, че тя е болна от деня на раждането си. All he said is, she's dead. Всичко, което каза, беше, че тя просто е мъртва. He just told him one thing. Каза само за едно нещо. And when he laid hands on him, everything else was healed. И когато Исус положи ръка, всичко беше изцелено. That's what's going to happen to you tonight. И това ще се случи с теб тази вечер. You may tell the interpreter one thing, Може да кажеш на преводача едно нещо, but God knows that there may be 100 things behind that. но Бог знае, че има много други неща зад това. And God will take care of every one of them. И Бог ще се погрижи за всяко едно от тези неща. Come on, shout hallelujah. Може ли да извикате алилуя? Because God knows us. Защото Бог ни познава. He knows how many hairs are on our head. Той знае колко косми имаме на главата си. Some of you, it doesn't take much of a guess. За някой от вас не е нужно много да отгадва. Some of you За някой от вас have made God's job easy. вие сте направили работата на Бога много лесна. He doesn't have to count your hairs on your head every Не е day. нужно той да брои космите на главата ти. There are none. Защото няма нито един косъм. Hallelujah. You know, men are funny. И вижте, хората са смешно нещо. They're born with bald heads. Раждат се с гола глава, Then they grow hair. след това им пораства коса. Then it falls out. След това тя опадва. As if it doesn't know where to grow. As if it doesn't know where to grow.
Като че ли не знае къде да поникне тая коса. And it falls on his back and grows. Така че започва да расте на гърба. It grows out of his toes. Расте по пръстите на краката. It grows out of his belly button. Расте по пъпа. It hides in his ears and grows. Започва да стърчи от ушите. But it doesn't grow on his head. Но не расте вече по главата. We need a school that educates hair where to grow. Имаме нужда от училище, което да образова косата къде да никне. Come on, amen. Амен. It's bad when your wife has to brush your back to put your shirt on. Много ужасно, когато жена ти трябва да ти сресва гърба, за да ти облече ризата. And you have to buy shoes 2 sizes bigger because the hair won't fit in your И shoes. трябва да си купиш два номера по-големи обувки, за да събереш всички косми по пръстите на краката. And people think you have a tumor. It's not a tumor, it's a ball of hair. И хората мислят, че имаш тумора, то не е тумора, просто е топка косми. God's not going to fix that tonight. God's not going to fix that Бог tonight. с това няма да се справи тази вечер. There is a miracle when God enables man to touch another human being. Когато човек докосне друго човешко същество, се случва чудо. Jesus said, "These signs shall follow them that believe. Исус каза, тези чудеса и знамения ще следват вярваните. In my name they will cast out devils. В мое име ще изгонват демони. In my name they shall take up serpents. В мое име ще хващат змии. In my name if they drink any deadly thing, it will not harm them. В мое име дори да изпият нещо отровно, няма да им навреди. And in my name they shall lay hands on the sick, И в мое име ще полагат ръце на болни. and they shall recover." И те ще бъдат възстановени. Now I don't know how that works, Не знам как се случва това, but it does work. но се случва. And we have to believe that God knows more about the spiritual realm than we do. И трябва да повярваме, че Бог разбира повече от духовното, отколкото ние. And God understands how power, healing, and deliverance flow from one kingdom to another kingdom. God understands how healing and deliverance flow from one kingdom to another kingdom. Can we have another?